Тази вечер в Картицата жените ще дирижират всички емоции. Те ще плачат. Не люби мама. Но и ще злословят. Майка му е супер злобна. Аз си махам и пръстените. Не желая повече да се виждам с него. А през цялото това време Морол Златица ще тръпне в очакване на първия си гост. Аз си седа тук и си лъжа и вие пърчите като линейки. Иначе ще играе голата тояга. Тази вечер драма, екшън, смях и трила. Ало? Има ли някой, който съдържа духвата В, Т и С в имото си? Да не вземеш като студиото, да ми се правиш на културно. Базата вече се чудят кой ли би могъл да е Картицата. Хвърляйки един поглед в спалнята обаче, ние научаваме кой е икебаната. Верен на вселенския си хит, Деян реши да събере къде що има съчки, за да не звучи голословно. Браво. Реших малко да поизчистя тук, да ви кажа. Страхотно. И аз така около леглото ще махна тази слама. Виж, махни. Щото... А, да. Ще ти дам сега. Има фараж. Ей го там. Лопата искам да кажа. Диана, много ти благодаря. Ако искаш, мари да й пуснеш вода, Дашо. Абе, тя ли не може сама? А мъжете мога ги сменя като носни кърпи. Мило, хайде. Емануело, толкова да си мързелива. Не, няма, идвай с мен. Къде, ма защо да идвам с теб? Ти ви капи се са мама. Боже, колко е неорганизирана. Хайде, срам ме. Срам те било. Не те е срам да си дигаш краката пред всички. Че, а не, аз харесам една твоя песен, божествена. Коя е? Аз не съм назаем. Обич за обич. Тя си ми остана като визитната картичка. Много, много красива песен и ти я изпълняваш божествено. Ти си го знаеш. Е! Я се поймаха. Стига заеми, стига везни. Искам обич, искам обич за обич. А така, втори глас. Стига заеми, стига везни. Искам обич. Обич за обич. Хубава е. А? Хубава е. Страшно. Ей, как бе? От няколко дни най-красивата жена в базата, Николета Лозанова, е взела под крилото си най-срамежливата Велислава в опит да я превърне в модерна градска дама, грижаща се чинно за външния си вид. Като добра ученичка, Вили попива всичко, и това малко по малко ще я превърне в по-уверена и вярваща в себе си жена. Ето го, виж. Не го размотвай така. Ти ще... Ти чернил го слагала ли си? Не, само гланд. Не! Се те убия. Я да видя. Ай така, добре. А така. Не много. Леко. Ей, сега тук сега ще сложи. И сега с това съвсем леко, където сега така ти е добре. Само е тук и ти ще видиш къде е излезнал. Виж как ли ти е такова червило? С червено червило как съм аз? Много добре. Виж, отивай. Сега ще отива си на... Да. Очилата си вземи, защото ще... Очилата да си вземе. А, хубава си стана. Почнах да го кюровявам. Да, виж. Да. Ако някой излиза случайно в някоя от двете стаи да пускам окей, как искам. Виж какво червено това си. И ми хареса как се вързва на ризата. Mm-hmm.
Ох, ще ми се върне пак самочувствието, ама нищо. А, не. Просто трябва да има хора край теб, които да ти правят комплименти. Защо това нещо казваш толкова наведена глава? Защото на тебе цялото тяло е в позиция и така. Защото ти си го направих аз преди не бях така. Аз си го направих. Ти можеш да се види каквато искаш. Защо си направила да бъдеш тогава? Ти си толкова готина и ти виждаш, че си хубава. В смисъл, такъв виж и косата, като си направиш. В смисъл, ти си хубава. Ето ела, си тук. Изляза. Ела. И така. Седни. И хвилина, като някога ти кажа нещо такова, ти се сдухваш. Изобщо не трябва да обръщаш внимание. Ти си достатъчно, за да се виж, че изглеждаш добре. Ма искам така да висят много меки винаги. Небрежни? Да. Разруши я малко, така да има обем. О, да, бейби. Yes. И много небрежна е хвани. Ох, ти хубаво така. Майко, смятай, виж какво става, бе. Един път само косата да не. А, не. Ще играем. Сега не трябва да лягаш още. Я слуши цайс. О, с цайса ще... Я да те видим. Як си. Я слуши цайса да те видим. Не е ли много... Яка си. Като казваме, че си яка, значи си яка. Я. Оле, ма, като порно звезда си, ма. Такава направи. Хубава си, не го пипай, той ще падне. Ще си спадне само. Майко, Вели. През първата седмица на шоуто, Жени Калканджиева беше един от главните герои в картицата. Ден преди да разбере, че е първата заподозряна от зрителите, красивата майка посрещна в базата своя син Жорко. Макар че остана вътре за кратко, малкият хубавец показа, че носи изцяло потенциала на майка си. Само за час той докара в дома на картицата много смях, любов и сълзи. А последните думи на Жени ще ни накарат отново да повярваме на това, че човек трябва да внимава какво си пожелава. Здрасти, мамо! Здрасти, мамо! Здрасти, мамо! Здрасти, мамо! Ей, зайте! Зайо, я така ти тук да те видя. Какво правиш ти, мамо? Нищо. Нищо не прави. Какво? Какво? Искам вътре. Искаш вътре ли? Да. Да разгледаш? Да. Добре, ще влезеш. Кой става, пате? Ако ти ще ни е на тази възглавничка, или аз ще седна долу. Какво за това? Не знам какво за това. Картицата почва тихо, тати молят. Така ли? Да. Айде! Тати вика, почва картицата. Да. Да, зайче. Аз вече кот не мога да спира. Само... Ще те научиме. Ще те научиме като пораснеш. Какво? Разказвай нещо. Ами нищо. Тук е... Какво ти разказвам по-интересно? Искам тук нещо. Тук се стоиш и тебе да те дадат по телевизията? Да. Да? Искам. Искам и ме за една дава. И ти искаш в картицата? Да, искам. Искаш? Искам да навлеза. Добре, дай да го вкарам вътре и после, като дойдеш, ще видим по-дълго време. Не, бъде, чакаме да ни е такова нещо. Да ни кажа какво правим. Хайде, потето! Само се... Да. Хайде! Да. Взей му якито, това не беше проблем. Да. Добре. Айде. Опс. Бебе! А, детенцето на Евгения. Детенцето! Къде е? Искам да го видя. Ето, баба! Ела да видиш къде спи мама. Ела. Жорко. Ела да видиш къде спи мама. Кажи здрасти. Ето го мечето, мамо. Аз изпа с него. Ето това мече да ти ми го подари. Тук е спой, горе спа, да. Ела да те разведа да разгледаш къщата. Айде. Виж сега, тук всички спиме. Как се казваш? Жорко. Да. И може да се казва Жорко. Жорко е за подстригване, обаче. Ай, има ли? Баща ти малко те е... Жорко, какво правиш? Отивам
Жорко, здравей. Чай, малко му трябва да разпусне. Да. Ще го разведа. Ами, ако видиш мъжа ми, ще видиш колко много прилича. Не, прилича мъжа. Къде е мъжа? Как си? Не, копия на мъжа. Къде е баща ти, Бажур? Не го съм да копия. Да, ти кажи, не обича камери и се скри. О, скри се. Да, ела да ти покажа. Не обича камери. Ще, ще видиш и кокошките. Ела да си. Ела да си избереш от една имаме голяма кошница само сладки работи. Ела да видиш, тук има. Ама... Здравей! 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 Ето ги рибките. Да. Няма да паднеш, спокойно държат. Каква е тази риба? Ми не знам, какви са тия риби? Много са хубави. Кажи здравейте, пресенца. Здравейте, пресенца. Трябва да грух. Лилия, макс, пипер, да поръся, филия, охлява чер. Айде, чао. Кажи, чао. Айде, кажи чао на всички. Не искам. Добре, ела да видим, може би нещо баща ти иска да ни каже. Той е тук ли? Ами да, каза, че ще се разходи на някъде. Няма ли да се запознаем с него? Не иска да влиза да го снима. Да, ти искам тук. Ема, не може, мамо. Нека си тръгвам. Мамо, не може, трябва утре да... Пак ще дойде, утре пак ще дойдеш. Не искам. Ела, мамо, да те гуши. Не искам си тръгвам. Няма, мамо. Утре пак ще дойдеш. Не. Ще ходим на парк. Не искам! Ти любим мама! Не знам ли тата, че искаш една. Не искам! Искам ми майка ти! Ще ходим при баба, ще вземем нея, ще ходим на парка, на някой детски кът. Искаш ли? Не искам съм при мама. Не знам ли тати, ама... Мамо, ти утре пак ще дойдеш. Не искам! Мамо, и аз не искам да си тръгваш. Мази, люби те. Ще дойдеме пак, бе, тати. Не искам. Мама така не може да играе. Къде? Да, така ще и развалим играта на нея. Аз тук, мамо, играя. Да, и ще трябва да стане победителка. Да. Аз искам при тебе. Ми, мамо, аз като изляза, пак ще бъдеме заедно. Аз искам с тебе. Ох, не дей така, че ми късаш сърцето, мамо. Искам при тебе да съм. Искам при майка ти да съм. Добре, стига си го повтарял. Аз утре пак ще дойш и по други ден аз си идвам вкъщи. От няколко дни Николета е решила, че основната й задача в базата е да се грижи за външния вид на Виолета, за да й вдигне самочувствието, което се оказа, че доста е подразнило Жени и Рут, и сега двете от чисто женски разговор ще преминат към силни откровения, насочени срещу съпругата на Валери Божинов. Николета стайл и гримирах всичките момичета еднакво. Тя бяла като платно. Не мърдай, че те чувам. И те изложили един фондютен, тук в тъмен фондютен, а надолу бяла кожа. И, значи, Николета има големи очи и мигли, изкуствени и такова. И окей. Но сега може да го направиш това, примерно, на Вили, когато Вили с клепач е такъв, малко ученци. Значи, тъпо е. Аз тогава се едосък, че нали, това три пъти вика. Кога те гримирам, а те гримирам? Викам, окей, ми гримирам, но... На мен, аз съм бяла кожа, синьо кожа. Той мен отива... Мен последна, аз последна е така, да, чакай тук утре, да, и друг ден. Аз му това времето. И аз накрая викам, аре, да, беше такова семпличко, защото не смянало. Да се разгърне, че щеш да имат, аз след това ти да химаш. Ама не, аз после, жилото се поправих и викам, извинявай, обаче, аз не се харесвам, като не се харесвам, не мога да се правя, че съм, че ми е готвен. И такива ни дремежи, мяу, тук мяу, там мяу. Аз съм сериозен човек, разбираш, това не може да ми се... Мен нещо, което ми е най-такова...
просто се дразни, защото една късмост. Не е за пари, да се върваме. Не говоря за пари, бе. Никой един от тях не мога да бъде нещо извън границите на България. Нито един от тях. Ти много добре знаеш. Ти много спитало и имаш пъти експорта навън. Не е ясно с това. Ти си напълно ясно, че това показност и тя дори ако щеш красота. Не е интересна. Просто защото е фалшива. Но, не, пак ти кажа, но не е по-късно. Това си работа, не мога да. Ама пробвай навън към да бях нещо. Сега се ръжа. Дружи ми пита как да го направя навън. Кажи ми какво да направя. Аз не искам. Много повече. Да ни минава тук, това са 2-3 фотосесии и 2-3 реклами на ефтина там някаква марка. Не си говорим глупости. Не вижда. Майната му. Живи, здрави, просто такова едно тъпо ми е. Не са ми интересни, бе, човек. С до***а не ми се говори. Защото ги имам и носа. Днес като почна да се чудвам дали път тя не е картинцата. Чеда ли, така и си мисля. Във вторник вечер, наживо пред цяла България, Емануела отправи романтично предложение към мъжа, който обича. Мило, страшно много те обичам. Ти ми предложи да се оженим. Сега искам да ти предложа на теб. Искам да се оженим в предаването. Искам всички да разберат колко много те обичам и как искам да прекарам живота си с теб и ще се радвам, ако го направим тука. Още на следващия ден Емануела получи отговор на романтичното си предложение, но със сигурност не такъв, какъвто очакваше. И това никак, ама никак не й хареса. Обаждани му са били по телефона. Му казали хи-хи-хи. Ма верно ли ще се ожените? И що не? Не верно. Ма, да вие сте женени, това пак още повече. А ние сме и женени, разбираш ли? Това просто те, тъпанари, майко и баща му са му казали, че едва ли не съм го правила на маймуна. Еми хубаво, ето да си махам. Аз си махам и пръстените. Сега, казвам ви, не, ти съвсем сериозно. Много се дразна. Още няма да ги сложа повече никога. Ти тъпака нещастен. Как ми ще иска да кажа отговорение, но аз ситуацията не бъде отвъртна по същия начин. Някога те обиди толкова, ти иска всичко да скъса с него. Ама не дай сега да... Да ми се маха от нас. Към коя камера точно се обърна? Чакай малко, моля. Абе, стига го от тебе, писна ми. Да излезе от нея, го оставя. Искам някой от продуктите да се обади на Никола и да му каже да ми напусне апартамента веднага. По най-бързия начин да се разкара. И не желая повече да се виждам с него. В четвъртък сутринта поредната нереализирана сватба на Емануела вече беше тема номер едно в базата. И всички вътре, без да подозират какво предстоеше да се случи по време на снощния лайф, си изказаха отношението по темата. Какво го мислиш? Какво е, разбира се, защото аз се мисля, че той не е човек, който се повлиява от някакви други хора, защото той беше супер щастлив от това, че ще се оженим, разбира се, тука. Най-тъпото наш кой ще е да го докарат в студиото и да го изправят един срещу друг, това ще е най-тъпото. Тогава вече не знам как ще трябва да реагираш, защото и това го има, да знаеш. Той няма да съгласи според мен. Ага, няма да съгласи. Са, тия силни родители, нали сещаш какво се оказа? Ти да не си стъпил там, че ще... Той ми вика. Аз ако се ожениме, ще го направя заради тебе, ама това ще ми навреди. Е, как да искаш да се ожениш после? Компромис прави човека. Да, едва ли не. Та цялата идея за сватбата като цяло беше малко... Според мен беше малко тумъч. Защото ти вместо да задълбаваш тази тема, трябваше просто да оставиш да си премине. Защото виж, че сега се появяват някакви нови проблеми. Да, ма, има го и нещо. Защото ти реши, че нали искаш да замазваш положението. Аз откъде да знам, бе, мило? Аз съм женена. Рута, ми има и напреди, че пък някой път всяко зло здобава. Ние сме женени, разбира се, откъде да знам, че мъжа ми няма да ще кажа, ами не, не искам. Бе, според мен, каквото имало да става, няма как да го избегиш. И сега да не стане, не знам, така съм се, Васко. Кой ще кажеш? Според мен, познавайки Емануела, тя ще прости и това ще се повтори след месец това. Кое? Като ситуация няма как да се повтори, по-скоро като раздялата, желанието и да го напусне. Аз те познавам, нищо, че не сме приятелки. А искате ли да погледнем от неговата чаршия?
Айде да погледнем от неговата позиция малко. Според мен човек за себе си по някакъв начин не е прав. На него му е дошло като гръм от ясно небе. Кое е мило? Предложението за сватба. Никой не знаеш. В един момент той е самичък навънка, живее у вас, нали така? Да. И майка ме баща му използват момента, докато мен ме няма, да му солят сол на главата, да не говорим за всички, които му... Казваш, че се притеснява от камери, нали не иска публичност? Еми, не давали сме интервюта. Едно сме давали. Това е смешно, това го казваш. Стига са с това. Не е така. Мраз за камери, мраз за такова. Това са глупости. Еми, виж сега, това се все пак той се оженил за... Медийна личност. Нормално е да... Да, не е защото да е постоянно в медиите. Да, има преди, че нормално е, че някъде да, ще го снимат. Да, това е някакъв личен момент, бе, хора. Това е личен момент. Със сватбата ли? Да. Е, естествено, никой не го отрича, че е личен момент. Човека, примерно, иска да си покарат тук майка му, баща му, семейство, приятели и така. Не, не иска. Не, може би те искат. Не бъде сигурна, че не искат. Просто в момента отвънка му влияят всякакви хора. Той е като болен, аз ли го видях, той е прилича на парцал. Те му непрекъснато му солят сол на главата. Непрекъснато. Такива глупости му дрънкат и той се влияе, което е по-тъпото, разбираш ли? Вместо той да ми е опора, защото той много добре знае. Най-тъпото е, че всяка жена си мечтае, нали, да е булка, такива работи. И аз някаква супер щастлива такава, нали, че с този човек, нали, ще ми се сбъднат всичките тия неща. Ма те може да ти се сбъднат. Ма глупост ти, какво говориш? Ма не е задължително да става по телевизията, бе, човек. Аз питам, че да стане. Няма как да стане. Що? Вече. Нищо поне на майка му и на баща му ще се сбъдне мечтата да се разведем. Те, що не те харесват чак толкова? Те не харесват никой. Да, ти казвам. Имаш такива хора, бе си. Има такива хора. Другото момиче, с което той е бил 3-4 години, е на руски бизнесмен дъщеря, която учила в Швейцария с образование, с езици, нали, се сещаш за какво говорим и така нататък. И нея не може да я понася. Просто те са такива. А те са живели тук в България, не? Да, те са от хората, които примерно са нямали нищо, сега имат и са такива първините. Сеща си. Майка му е супер злобна и постоянно говори глупости. Постоянно. Какви? Ми, примерно, нещо от сорта, била съм си повдигала газа, а той каза, примерно, че съм хубава, тя казва, а, от тя защото цялата е в пластики. Не, нищо, това няма лошо, че си пластики, това не е обидно. Ама не, тя го казва, все едно е ужасно, разбираш ли, смисъл, отвърти. Значи, просто няма, това са най-долни, по-добри хора от нея. Те не те познат, може би трябва да се опиташ да те опознаят. Тя чете вестници. Слушай, какво казала вече, съм имала проблем с сърцето, не съм можела да имам деца. Да съм си прегледала яйчниците, не знам си какво си. Нека такива глупости, тя е някаква абсолютно луда. Със сигурност момчето не е толкова черно, колкото ни го представяш, но... Не, той не е. Той е в някакъв... Наивен е просто. Разбираш, той е като в някаква абстиненция такава. Той е като метарги. Болен, да. Защото го облъчват нон-стоп. С две думи, намесят ли се родители в едно семейство, е гадно. Естествено, аз цялото... Било от гледна точка, нали, на жената или от гледна точка на мъжа? Първото, което... Не мога да кажеш, жена ти те прави на маймуна. Той няма право да се бърка. Дали аз го правя на маймуна мисля, или той мен, това няма никакво значение. Той може да ти е казал какво са казали те, а той как мисли, той как го мисли. Остави техното мнение. Нали ти казах, ако искаш, ще го направя заради тебе, ама да знаеш, че това ще ми навреди на работата. Кое точно ти си женен за мен, кое точно ще ти навреди? Не бързай да го махаш от живота си този човек, защото явно има качества, които си заслужават. Оф, мило, има една песен, нищо не знаеш. И аз това и казах вчера, че то най-лесно да му бастардисаш, ама ти си знаеш. Вече много стават нещата. Ето, значи, зело, натежало е повече черните. Както казах вчера, Васко, да, това не е от днеска. Да, това не е днес просто. Еми, аз неща да се бъркам, ти си знаеш. Да. Как е наивно,
Щупеното да лепим. Само няколко часа по-късно обаче се случи нещо, което едва ли някой от седящите около масата си е въобразявал, че може да се случи. Нещо, което въпреки, че беше видяно наживо от цяла България, си струва да бъде видяно поне още веднъж. Просто в това шоу наистина нищо не е такова, каквото изглежда на пръв поглед. Да те обичам! Тук сценария на днешното шоу тотално се обърка. Днес е ден, в който трябва участвате да номинират един от тях и един да напусне шоуто. Но преди рекламите се случиха драматични събития с главен герой Емануела, която реагира бурно на вчерашната си среща със своя приятел Никола. Каза много остри думи по негов адрес. Междувременно той тръгна с страхотна скорост към Нови Хан и вече е тук. Искам Никола да влезе. Никола, ела при нас. Вземи тия цветя, моля те. Много добре знаеш, че аз майка ми не комуникирам. Всичко, каквото съм направил, е от любов към тебе. Дошъл съм да си поговорим като хората. Знам, че ти е напрегнато. Тук на мен също ми е напрегнато. Липсваш ми всяка една минута и ти си всичко за мене. Много добре го знаеш. Не ми пука от абсолютно нищо и за абсолютно никой. Освен за тебе. Много добре го знаеш това нещо. И не беше нужно да избухваш по този начин. Казвам ти, ти си всичко за мене. Моля те, вземи тия цветя и не дай да правиш тия работи. Женени сме, обичаме се и не е нужно да се случват такива глупости. Много добре знаеш, че не комуникирам с майка ми и баща ми. Работа правя всичко възможно, ние да сме добре. И всичко за мен е на този свят. И в момента ме гледаш така безразлично, аз съм готова да се ожена за тебе. Не тук, не на края на света, където е нужно. Да, притеснен съм. Много добре знаеш, че не желая въобще да се снимам никъде. Аз не съм медийна звезда. Ти си звезда, аз съм един нормален човек. И съм дошъл тук само защото те обичам и ти си всичко за мен на този свят. Единственото, което искам аз е да бъдем заедно и да бъдем щастливи. Затова съм дошъл тук, затова съм се оженил за тебе. И не ме интересува никой и нищо. Кощат хората да умрат, не ми пука. Няма какво да приема, ние вече сме женени. Хайде. Какво чакаш? Да не вземеш като в студиото, да ми се правиш на култура. И с тях не са свободни. Да не пикаят одикова. Те трябва свинка. Не аз с тях. Здравейте. Здрасти. Добре дошла. Аз съм Женико Кънджиева. Приятно ми е. Здравейте. Заповядай. Заповядай. Аз съм шефа тук. Пения, водай ли... Водичка, водичка пия. Аз и седа, тук и си лъжа. Айде я фърчите като линейки. Иначе играе голата тоян. Те ми казват... Поздравявам ви с тази пес. А ти поздравяваш. Две крачки назад и таям като лук. Като Азис и Икебаната са цветните птици в базата, то Любо определено е най-големия дразнител там. Стратегията на бившия кадър на Сашо Диков е да настрои всички срещу себе си и определено успява. Сега, макар че е най-малък сред мъжете, Любо ще успее да направи така, че почти два пъти по-възрастни от него Тони да му се моли на масата. Искам един разговор по принцип от тук от няколко дни да проведем. Да. Заповядай. То не е разговор, ами мисля ти кажа, че така като се отнасяш пренебрежително към събеседник е кофти, разбираш. Как ще отнасям пренебрежително към събеседник? Не, по този начин водиш разговор, според мен. Пример някакъв? Моята и твоята комуникация, например. Ние с тебе не си общуваме особено много. Еми не е много, но колкото пъти сме общували, имаш една позиция така, дето е... Няма смисъл от това, разбираш? Някакъв пример да те разбера по-добре? Може ли?
човек, нали? Сме говорили няколко пъти. Твоята позиция в разговора е пренебрежителна. Какво да, какъв пример да ти дам? Ето, аз каква позиция, бе, човек? Ако искаш ме разбери, аз не ти отправям някаква критика, нещо. Казвам ти го, за да може да има, мисля, някакъв добър диалог между нас тук, които са затворени вътре. И сега трябва поведението. Не. Ако искаш, си го промениш. Ако искаш, няма да си го промениш. Това е въпрос, който... Той просто те пита, ако можеш, ако не можеш, не е задължително. Да, аз ти го казвам, в смисъл, като някакъв... Какво аз съм почувствал в, в моите разговори с теб. Че те пренебрегвам. Не, че се държиш пренебрежително. Това е кофти отношение, разбираш ли, не трябва. Добре. Между... Когато двама души водят някакъв диалог, ако не искаш да се превърне в монолог или нещо друго, не се държиш по този начин. Казвам ти го добронамерено, не е... Добре. Както кажеш. Най-лесно е човек да се държи глупоскай. Бе, аз си е майката, примерно, или ти си тапанар, или ти такой, или ти... Не, това е най-лесно. Не. Ти се държиш по този начин, по който аз ти казах. Ти... Ти не можеш да ме... Казвам, ти се държиш пренебрежително. Какъв пренебрежително е се държиш към пренебрегвам хората. Пренебрегвам вашата позиция. Да, и леко, да, така, да. И леко присмехливо, така с насмешка. Това е верно. С точно надменност, буквално. С неприязън. Това е, това е поведението, така се държиш. В смисъл, тя те харесва. Аз също те харесвам по някакъв начин. Просто дали винаги, го правиш нарочно примерно, или не? Някое чуждо мнение, даже да не ти се струва правилно, може да ти донесе най-малкото някакво ново виждане да по даден въпрос. В момента, че аз не уважавам чуждото мнение. Ти не уважаваш хората. Вие си говорете за мене колкото искате, бе. Не, бе, ние за тебе не си говорим. Това става ме вълно. Най-раннобудните птици вече са станали и се захващат с обичайните си задължения. За Валя и Марин обаче, това е първата сутрин в базата на картицата, която идва с техните очаквания и битови проблеми. Няма ромска къща без музика. Но още от вчера Марин изпитва известни затруднения с високите технологии от 80-те години. Ти го пусна на обороти, на първи обороти. Абе, това дали не е имитация на телевизора? Имитация, разбира се. И аз съм тръгнал да го включа. Ама телефона не виж, направи това да не е на плейбек. Как за светофона? Да го... Добре, нека да пием по едно кафе и се опитам. Айде, готова. Увеличи го малко и да пи едно кафенце. Това нямаше да има сряда, обаче ден работен, приятно пътуване към работното място и казвам на София днес. Хъпни витамини. Хъпни. На музика да прави зарядка. И вечер реши. Айде направи 5 с една ръка и 5 с две ръце. След оператива с нощи, Марин изпитва леко главоболие, което опитва да потопи в чаша бира, което очевидно не допада на жена му. Ти какво ще правиш? Главата ме боли, ще пи малко. Ага. Добре, пи. Бира. Само тази чашка пи, биричка. Да, бе, да. Не, бе. Една сутрин за добър, ти ще много хубаво. Добре, как кажеш?
то бира, бира, бира и после мастика, мастика. Мастика до вечера. Да, аз викам да не пие до вечера. Мари това пие, не бе, моето момче. На обед. Да, на обед. До вечера 50 става кило и 500. Почвам кръвното да дигам. Спокойно, аз ще има слава. Добре. Какво ще излезе всичко през носа, нали знаеш? Виж, че горе звездите са как се събудят и почват да помпат. То това е... после притесняваш. Аз знам, че съм на... не сам си дом. Абе ти тия гимените могат да правят какво си искат. И как какво си искат? И ние си правим какво си искат. Да, ти с тях не са съм... Що ти са звезди ли? Или те е натляво? Да не пикава този колон, като се влезе. Ти си Моро. С две думи, ти си Моро. Просто уникум си. И бирата не затвори, само ще хода аз по тебе, това да направя, това да направя. Всичко е окей. Въпреки шареното общество, в което са попаднали, новите обитатели на базата се притесняват как ще бъдат приети. А утре ще имаме гост, утре четвъртък. Де ще спи този човек? Ще му стъпиме, ще му направим един жест да спи на спалнията, пък ние дивана сигурно ще отпънем дивана, да поредим дрехите, да се измете, да се оправи. Как той ще спи на това, ние спим на дивана? Да, ама верно, като гостоприемство, да. Утре трябва да направим нещо, като ще имаме гости да ги посрещнем, да хапнат. Ще им опръжим картофи. Кодон. Как ли ще ни възприемат звездите? Как да ме възприемат? Като човек? Дали се разбираме, да не, да но Господа направи така, че да ни изпратят добри хора. Да са като нас, да са приемни, възпитани да бъдат най-вече. Да, те са възпитани, какво им? Нали са звезди? Мисля, че са виши... Емануела може. Ти за кой каза, че искаш да ти той на гости, като казах футболист, нали? Аз съм за Азиса, ама някак си бех по-опетснен. Емануела ли Азиса, Емануела ще има да ни пее тук. Кючеци. Пръга качуме. Само няколко часа делят Валя и Моро от срещата им с първата звезда от базата и те не спират да кроят весели планове. До звездития са базикава без нас, нищо да не пипат. Все да ни питат. До Азиз до вечера ще му кажа, аз моля те, без мен нищо не искам да пипаш. Али без съпругата. И когато излизаш, нека да трябва ми се обажа, да те не загубим тук. Трябва да знам си. Така е. Може ли дия до туалетната? Не може сега. Ох, не знам какво може и какво не може. Би си изкараме весело. Ще ги потърпи малко, мой да се скараме с тях. Аз се карам. Мой да има някой скандал. Искам да. А? Ще има чалав пошло. Ще накараме някой от звездиците им дали мой да направи нещо за ядене. Дали мой да готви. Вижте, те ще готвят. Да не готва аз. Чакам да ми готви. Ако им харесва, като ми им отърваш, седат на фотосинтеза. Аз ще им готва картофи, варени и яйца, че знам колко вода да сложа. Колко не може да понасим и ще свикваме с някои неща, както и те с нашите неща ще свикват. Те трябва да свикват с нас, не аз с тях. Въобще ли трябва чистене, братко? Ми чистене, метене, ще готват, като не готват, не има да едат. Да ма сменят малко. Те са свикнали на лукс, не аз. Мен ми дреме. Сядам там една глава лук, малко сол, хляб и съм патрон. И да има сланинка. Трябва да... Защото сигурно и наши ни такова хората ще гласуват и за нас сигурно. Как се държим в гостите, какво правим. Как се държим? Държим си абсолютно естествено. Как сме си всеки дневието дома. Абсолютно не е да се правим на маймуни и да правим мимики, това онова. Как сме си? Ама той така. Да не вземеш като студиото, да ми се правиш на културно. Говориш си спокойно. Как с мен говориш? Въбе! С
тебе друго де е. Спри де, пак почваш. Ма чакай пъти. Пак почваш. Да не правиш люльо много. За кое? Утре да говориш много. Да ма действаш, сещаш ли са, дече? Ама та всичките ще ви действам. Вие как мислите? Аз съм шефа тук. Аз си седа тук и си лъжа и вие фърчите. Да не си седи само, ви влече само. Фърчите като линейки. Кой водаш ми носи, кой пепелника, как... Да, това беше. За птица беше. Тук иначе ще играе... Три месеца рай. Ще играе голата тояга. Да не ти соча нещо на камерата. Не на мене ти. Нали ме познаваш? Не обичам номера. Две крачки назад и таям като лук. Броени минути по-късно обаче, властният цигански барон Марин почти се превърна в най-благия домакин на вселената, когато Жени Кълканджиева влезе в дома му. Здравейте! Здрасти! Добре дошла! Аз съм Жени Кълканджиева, приятел ми. Здравейте! Заповядай! Заповядай! Какво е? Това е вашия дом тук, да? Да, заповядай! Мерси! Заповядайте! Ого, салатка, ракийка! Какво нещо, какво ще предпочитате? Една мастичка? Ами... Или ракийка? Предпочитам ракийка, ще ви правя компания. Добре. Благодаря. Как сте? Горе, долу. Я да огледам. Да, да огледам. Това е трабанче ли? Не, да, това е... Това ми е новия модел кола. Нещо е много... Да. Къде ще седнеш? Добре. Там ли ще седнеш? Ей, това е като лук. Да. Знаеш ли? Да. Къде, къде ще до тебе ще седна, мадам. Само извинявай, името ти пак? Валя. Валя? Марин. Марин, Валя и Марин. Да. Чакай да огледам сега, какво си имате? Добре. Тук си, това ви е масичката, печка, да, столче. Да, да ти покажа дворчето ни. Я да видя. Ева. Още една масичка. Имате телевизор? Да. Аз ще мога да гледам телевизия, да, знаете ли? Това е последен. Сега там, където бяхме, нямахме телевизия. А, добре, ела да видиш двора ни, да видиш тогатната. Охо! Това ни е дворчето. Добре ли е тук? Ето ивчица, пералня. Абе, вие живеете в по-голям лукс от нас, бе. Нали? Леле! Джакузи! Джакузи си имаме, баня. Ето туалетната. Оставам с вас. Добре. Тук ще ми е по-добре при вас. Ще ти е добре. Телефон? Работи ли този телефон? Ало? Не сте го плащали. Нема пари, нема кинти. Нема пари, не сте го плащали. Криза. Огледало, браво. Чакай сега да идем. Много ви е уютно тук. Тори на женчето такова там, салатка. Ето тук сме ти приготвили салатка, но не сме ти. Аз откъдето идвам, нямаме телевизор, нямаме радио, нямаме пералня. Вие имате пералня. Тя не работи. Не работи. Ще пробваме да поправим. В салатата не съм сложила олио и сол, ти си слагаш на вкус, защото не знам... Да, искаш ли ти помогна? Не, не, аз... Чакай. Това от Шератон ги взехте с оливията и дъвце. Ето ти, казвайте, вие, откъде сте? Ами, ние сме златица, това са моите дечица, да ти ги покажа. Жени, вода ли... Водичка, водичка пия. Това е Никола, това е Ана Мария, това са нашите деца. Имаме по-голямо момиченце. Да. Искам да видя там. Това везано ли? Баба ми на село, там леглото, на което спях, то такова метално, от тия металните кръвати, нали знаеш? Имаше много... Да, и това е същото. Имаше една много голяма картина, такава обаче бордирана. Да. С едни сърни, едни елени в една гора, много красива гора. С борчетата където? Да. И ние го имаме. Имате ли го? Само, че е голямо, то е такова. Голямо, и тя, както е леглото, нали така, ми беше е така точно тук до леглото. Да, и с като... две сърнички и борчета. Да, и в гора. Има и птички, нали такова, имам малки детайли. Дома майка го имаше. И като си легнах така, е така си полягам. И тя ми разказваше, вика, са тук сърничките, отиват еди, къде... разказваше ми приказки. Някога във всяка една къща имаше кавиори. Да бе, кавиор се казваше, точно така, правилно, кавиор, кавиор. А сега с тези новите системи няма кавиори, всичко ти е едно. Не, това е много красиво, освен това, това е такова като бордирано. Като бордирано. Да? Много красиво. Това няма и кой да шие вече. Ние едно време в училище имахме час по трудово и шиваме. Няма момиче, няма момиче. Дават ти, нали, на такова на макетите.
какво можеш, куче, да. Котка, конче, зайче, ще го шиш. Не, не, а сега няма вече. Валя, имаме крем за лице. Добре. Което е много важно. Ти какво викаш, това свършва ли? Моя почти свърши вече. Имам, имам. Аз имам кремове. Ще те мажа сега с ни хуи кремове, ще цветнеш. Ами, ние утре някаква работа имаме ли? Какво трябва да правиме? Ами, не имаме. Или само си живееме така? Ми си живееме. Ставате, готвите. Ти нещо планувала ли си? Не. Половин пила има. Има пиле. Аз много обичам. Има салам, мушпеков, кашкавал си направим сандвичи, чай. Ти кафе пиеш ли? Слушай да ти кажа. Аз трябва да отслабвам, че тук съм направила един пояс. Добре ти, дето добре трябва да го свалим. Не, не, не. Тук малко искам да сваля. Може да потренираме с тебе, ако нямаме какво да правим. Но, примерно сутрин, ако имате яйца, мога да нося варено яйце. Има. Да. Яйца има, не е проблем. По принцип, е сега си позволявам вечерно време да ям хляб, но от утре вечер няма да ям хляб. Сутрин хапвам малко хляб, но обяд нещо, ако има... Това трябва да го сваля, разбираш. О, това не е от хляба, жи. Не ли? Поздравявам ви със стата. А, ти ли поздравяваш? Айде, че мога да ни направят забележка за микрофоните. Ще ни направят. Имаме си гост, а вече толкова важен гост за нас. Радвам се, че съм при вас. Ви кажа, приятно съм изненадана. Ние също, Жени. Я просто вас звездите. Звездите ни гледаме само по ефира. Нямаме така общо, разбираш. Ще останеш доволна. Аз даже първи момент викам, абе, как така? Нали, претеснени сме ние, ама то всъщност ти си много готин човек. Аз съм земен много... човек. Да. По принцип не съм лигоя, не съм флорца. За мен гримовете и дрехите не са най-важното на света, така че ще си съжителстваме добре. Първите минути на Евгения Калканджиева в мини-катуна на Вали и Марин напомнят на истинска министерска визита. Това, което бившата шеста в света не знае обаче е, че след няколко мастики Бай Моро яде всичко живо като лук и го налага с голата тояга. Точно за това не пропускайте първото лягане и първото събуждане на новодонците. Утре вечер, точно в 8 вечерта, само по ТВ7. Според тебе какво значи това? Това е някакво цитат. Който аз мисля, че е на някакъв човек предател, ако трябва да бъда честен. Има ли някой, който съдържа буквата В, Т и С в името си? Всяка седмица участниците ще намират мистериозни вещи в базата си, които ще им помагат, но и ще им пречат в стремежа им да разкрият кой е картицата. О, има и гирички! Ето ги там, гиричките! Във вторник групата беше изненадана с количка с дистанционно, фитнес уреди, купчина пясък, чувал и лист хартия с изречението «Вовечни трохи в сласт», изписана на него. Никой от участниците обаче не знае дали това са предмети, поръчани от картицата, или улика за разкриването му. Ама, виж, пише «Вовечни трохи в сласт». Сласт, думата не знам какво значи. Сласт е като страст, но... Като страст, така, сласт. Ама негативно такова, като... Негативно? Да, негативно. Това сте го стали, виж, не е от кой да е. Това е знака на предаване. Това е... Вечни. Трябва да очакваме нещо. Кодираното послание не даде мира на по-амбициозните от групата, които цяла нощ се опитваха да го дешифрират. Какво означава това? От сега го чужи, сега това може да прочиташ. Това го е написал картицата, го оставя като послание. Има ли някой, който да съдържа думата, буквата В, Т и С? Е, това може да го отрежем. Какво дали има? Някой, който съдържа думата в името си, буквата е В, Т и С. Колко си вълнен? Вечни трохи в сласт. Първите букви от думите. Да. Да. Вечни трохи. Владислава. Не, аз съм с Л.
бели слава. И аз имам виза. Та нямам. Има ли някой от нас? А почерка не можем ли да го разгадаем? А как ти е през името и фамилията? Любомирова. Спирова. Другия звук, който започва кой? Василия. Васил, как му се дойде? Троянов Боянов. Троянов Боянов. Татофана обаче. Рут Тони. Тодор. Диан. Николетти. Не, не, не. Потирка, не можеш ли да го хваним? Може ни от картицата на машина. Това е някакъв знак, някакъв питка за отлист. Да, не, не, не. Обаче това трябва да се го ти пазни. Запазати го, да. Според тебе какво значи това? Това е някакъв цитат, който аз мисля, че е на някакъв човек предател, ако трябва да бъда честен. Аз на това залагам. Мога да е на Юда, примерно, Искариот. Некво е такова, ако ти кажеш, че е библейски. Двамата само ще се прачки. Аз поне така си го представям. Ако съм познала, вече става подозрително. Трилърът определено започна. А какво се случи в базата при връщането на групата след елиминацията на Михаил, гледайте утре от 20 часа само по ТВ7.